И здравейте, приятели, аз Мега, добре ще отново в канала ми. Днес ще игра на Fortnite Battle Royale с моя приятел Боби. Боби, кажи едно здравей на хората. Здравейте, пичове. Еми, хора, това, което правя, надявам се да ви харесва. И ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се канала с камбанката, коментирайте, шервайте. И нека да видим, пожелайте ни късмет тази игра, да победим. Боби, ти нещо да кажеш? Да. Коментирайте под това видео, коя ви е любимата гейминг игра. Да. И ако играете в Fortnite, пишете долу кой ранг сте. И също така през какво играта. Да. Може би. Оги, сега каква ни е целта? Ми да победим. Супер. Защо съм так? Бях се скина на бот. Аз буквално искам ти кажа, че тук бих някаква кокошка и буквално тази кокошка, докато я бия и тя сама лесна и аз си викам, убих я! Хедшот. Хора, пишете долу. Оги, къде скачам? Не знам. Искаш ли при Питър Грифин? Не, много е далеч. Аре, да скачваме при този Оскар. Не, ако е по-близко до локацията, значи тук ще скочи целият китайски народ. Това е мъдра дума от мене, запомнете го. Да. Аз като най-големия нуб на тази игра ще го запомня. Ай, хора, също станах Diamond 3. Вчера станах елит, но паднах на Diamond 3. За жалост. С един мой приятел, вие го познавате от канала с влоговете Коки, Чичо, Чочо, както го помните. Вие. Заедно станахме елит. Той много си изнерви, защото стана 99%, а аз станах елит тогава. И той сега много си изнерви. Хора, освен това, пишете долу в коментарите дали искате Оги да продължи поредицата на Fortnite и дали искате освен просто така да си разцъкваме на Fortnite да правим някакви челенджи, ако той е съгласен. Боби, аз на друго не снимам освен на Fortnite. Ако не го знаеш вече да го запомниш. Майнкрафт? Не. Ти спря ли поредицата на Майнкрафт? Чакай да си. Ти имаш една поредица, ама я спрях. Ама си я спря, окей. А на теб искаш ли когато ще още на Fortnite с мен или с някакви други приятели да правим някакви такива челенджи, например? Нека хората решат, ако те искат да играем. Хора, пишете долу в коментарите дали искате да правим някакви поредици. Да правим, примерно, вие да ни предизвиквате и в следващото видео да прочетем коментара и да кажем дали сме съгласни с това предизвикателство. Пишете долу в коментарите дали сте съгласни. С вашите идеи, хора. Вашите идеи. Да бе, взимам всичко, но не е това. Ама... Ти снайпер ли имаш? Да. Окей. Хайде да убием Ниша. Къде? Нишичката е в тази голямата къща. Ей, хората имаме тук, хора. Крак. Хора, между другото искам да ви кажа, ако се питате защо аз не строям,
Ами аз не мога играя Battle Royale, аз играя само Zero Build. Ти си по хората, които играят в Zero Build. Да, защото смятам, че е по-лесно, или поне на мен ми е по-лесно така. И играя само Zero Build. Повечето хора, които играят в джойстик, не е по-лесно. Виждам, че тук при мен има снайпер. Може ли за мен оръжие? Вземай, медальона, аз го взем. Бара медальона. Баси крилите. Хората бяха много слаби, много. Аз ще го добия. Окей, убил. Оги за малко ще се мютна. Еми хора, ние след малко като Боби свърши разговора, ще отидем да вземем сейфа, ако той иска. Нека да видим. Аз ще се хилна, защото трябва. Пишете долу в коментарите дали съм добър. Ало, Оги, съжалявам много. Абе, нищо, не случва се. Оги, извинявай много, върнах се. Нищо. И хора, извинявайте и на вас. Братле, те куфарите ли са върнали, бе? Да. Леле, животът е прекрасно. Боби, искаш ли да отворим сейфа? Да, аз съм с медлена, сега аз идвам. Но той е надолу. Ела. Боби, ела по-пряк път. Хора, винаги се огледайте тука или тука, защото веднъж като играх на ранкет, едни хора ме изкемпиха и за малко всяка ме убиха. Аз ли съм с медалона? Да. Окей, Оги, може ли Legendary Chest? Не, всъщност тук ще има 2 Legendary Chest, би трябвало да. Оги, кажи ми, ако виждаш оръжие с допълнителна част, ми го дай. В смисъл, как се Това с допълнително ли е? Как с допълнително? Не те разбирам. Ето, това е с допълнително. Това, което помпата ли, която ми даде е с допълнителна, нали? В смисъл, как с допълнително? Не те разбирам. С мерник? Ами, все едно да има допълнителна част, не знам как да ти го обясна. Мерник ли? Не. Това не е мъзъл брейк. Това би трябвало да е такова, да. Само че... Искаш ли щупаме всичко от сейфа? Оги. Как се преше така, бай, окей, готово. Какво ги казваш? Искаш ли щупим всичко от сейфа? Добре, давай. А ти няма ли да ме помогнеш? Какво трябва? Окей. Идват хора. Аре се изнасяме. Знаеш какво Не, аре ги убиваме. Вземи импулските. Не ми трябват импулски. Имам куфърча. Не бе, просто си стреляш. Не мога. Нямаме какво да ги замена. Мандале. Оги. Хора, пишете долу в коментарите дали чувате джойстика на Боби, как се... Как? Какво? Чувам ти джойстика, как штракаш. Чуваш ли какво? Не знам. Хора, съжалявам, ако това е неприятен шум. Хора, съжалявам на всички, които чуват този шум и не им е приятно, просто няма как да го махна с... Той е джойстик. Ела да влезаме така се хилна. Боби. Да. Ела. Оги, имам 2 куфърчета. Добре. Идвай. Ха. Боби. Да. Ела.
Къде ми замина другото куфърче? Ама той изчезна, той отиде за мляко. Ма не, на мен не ми трябва това. За мляко. Аз предлагам да скачваме на зиплайна. Може да отидем при Питър Грифин, ама... Не. Мързеш? Оги, махни го този. Може да го махнеш, Марка, благодаря. Кое? Исках да махнеш Марка. Искаш ли на влака да скачим с вас? Се качих на влака. Почти. Окей, качи се. Не. И аз не се. Аз се качих на влака. Следно качи или не се? Качих. Някой ги отваря тук, ама... Той що ли пък стани? Аз се качвам отгоре най-напред. Това е спирка, не знам си коя. Това е спирка... Честове, това е спирка честове. Не, това е спирка пешовска на честове. Това е спирка честове. Мандале, Фюрохен. Оги? Чакай, не слизай. Ама Оги, то още един ли чест такъв има, бе? Не, защо? Защото на мен ми пише, че отваряме такъв син чест. Ти ли си го? Аз го отварям. Той май е бил отворен вече. Да, и може пак да го отворим. Може пак. Айде да следем да виждаме къде ще е следващата зона. Мандале, ми бромечо. Къде да ходим? Тея ги убием, за да виждаме къде ще е следващата зона. Оги, трябва обаче да идем към града. Оги, може ли отидем към този град, защото ако отидем към този град ще можем ще мога да се скрия в кутия и като се, да се скрия в шахта и като се скрия в шахта това ще ми изпълни. Трябва в още една игра да се скрия в шахта, за да взема от Снейка. Гела. Искаш да убием тази Валерия? Защо строиш? Какво има? Нищо. Битка ще Искаш да убием пръщувам. Валерия? Не! Фак, аз се пречуках. Гъмнетки. Оги, аз не мога да чупа Валерия. Защо? Защото се пречуках. Абе, ти да си набил 15 демидж. Що мен стреля тебе? А те целият китайски народ ни нападна. Убиха Валерия почти. Yes! За мен е медальона. Тогава за мен е оръжие. Това какво е? What the fuck, мен отяха да ме бият. Оръжието на Валерия е много добро. Да, наистина много е OP. Чакай. Не ми вземай снайпера. Ама аз имам същия. Ела да се скрием в това. Аз стигам да отворя сейфа, не знам за тебе. Ти ако искаш бъди косенурките нинджа. Чакай, моля. Чакай, изчаквай. Ама ти дойде точно тук. Айде. Ела. Ще заключа. Тук пак има два легендари честа. Не, Един за мен. Или пък само един. Как само един легендари чест? Това аз чувам повече. Понякога става така. Мандалев ми броканту, да. Това какво е? Това мъзъл брейк ли? Не, спид, Не. Мандалев и броканту, да, мога.
Между другото, вземи ще я импулски, както и да бях. Аз импулски няма да вземам, защото имам граплър. Те как ги наричаха те импулски? Шук, нещо си или... Не. Боби ще му направиш. Какво? То по принцип наистина оръжието на Валерия е много силно. Ще си махнеш ли, Марко? Буквално ние тази игра просто е наша. Може Ние да не. имаме 2 медала, тази игра е наша. И само да намеря то къде е другия с медальон, аз го видях. И като му гръмна главата или стана обратно. Къде е пече с медала на другия, а? Количка. Чакай! Не такови. Един пиче крак. Нокнат. Остава един. Ма тука... Уби го, хедшот. Още един ли трябва има? Някак се хила. Айде ти ги уби, аз се пошегивам. Аз го буквално го убих. Чек. Медальон. Окей. Това е медальона на този снежния. Злато. Йо. Какъв медальон на снежен бе? Я какъв снежен медальон бе, моля го видя. Не, на той пича със ей този танц. Медальона. 883. Митика, ма той за тебе, има един митик, вземи го. Къде бе? Братле, този митик, това къв митик е? Яр. Окей, thank you. Thanks. Окей. Все пак митик е Има и по-добър. едно легендари, вземи легендари толкова. Ама аз имам митик. Окей. Тази игра наистина просто е наша, няма кой да ни я взема. Само дето че аз се бавя половин ден до тази битка. Ой, в тази къща. Хора. Ей, кракнаха ме. Какво? Нокнат един. Почти си мъртъв след. Или... Помощ. Чаках. То не мога те тия... Кой бе това? Убих го. Ой, аз не мога да се кача при теб обаче. Трябва да си използвам материален. Вземи това оръжие, това грапъра го вземи. Не Боби, ние сме 2 в 2. Че? Ние сме 2 в 2, ако забелязваш. Да, забелязах. И те последните с медальон. Хора, ако направим Victory Royale от първата игра, трябва да обещаете, че ще се абонирате за канала с камбанката и ще праснете голям лайк под това видео. Ако победиме, поне 50 лайка на това видео. Защо 50 логи? Защото това е максимума, който може да се... Много малко. Ето го. Може да загубя? Окей, тръпна го. Ето го е там. Феталък влезе. Кракна ме. Хора, гномче, вижте.
трябва бързо. Оги, бързо! Бързо, Оги, излезте! Убий го! Ти ще можете на действа, моля те! Хора, моля ви, ако сега загубиме, моля ви, пак се абонирайте и дайте палец нагоре. Много ясно, че ще го направя, защото твоите абонати са най-добрите и най-силните. Хора, кракна го, оцелих го. Аз ти гледам шоуто през раницата, буквално. Оги, бързо, Оги. Давай, бързо! Момче, можеш! Това е по-слабо, той да бъдеш дишо. Чисти на добра. Оги, прави хайграунд. Строй с дърво. Не, той май, не. То как ме убива, направо ме е срам. Срам ме е как ме уби. 2 в 1 бяхме. И аз го виждам, хвърлям му се и аз си викам, че ще го убият, но той нямаше шанса. Оги, ти чуваш ли го? Да, чувам го. Чуваш ли го? Да. Какви са на тези стълби, не знаеш какво не е. Вече Оги е най-добрия! Победа! Правиме победа, Оги, правим победа. Харесвам ти едно от мити коръжица. Има едно мити коръжица за теб. Той може да има хилве. Внимай. Yes! Между другото, ако му влезеш в блин... О! Моля, Оги! Не се такова. Хора, ще Не го се получи. такова, Оги. Браво, бе! Много си добър! Имаш късмет, че имаш медалон. И той те хилва винаги. Оги, ти си най-добра. Как не го убива ти? Колко не убива? Айде, Оги. Yes! Пращайте си лайка за Бургер 2013! Пращайте си лайка! Дайте палец нагоре, абонирайте се канала, това беше всичко от мен. Чао и до другия път.